Mnogo se radvam, že nije като bogopосветени, преди може би половин година или повече решихме да правим специални срещи за призвания, за момчета и отделно за момичета. Човек, когато чуе дума призвание, си казва, тези срещи са за някой, който иска да става монах, монахиня или свещеник. Това не е така. Защото да ставам татко или майка, това е едно призвание от Бог. И тези срещи са насочени точно на тази тема, да открия какво призвание Бог подготвил за мене. И може и това, че да съм един добър баща или татко или свещеник, монахиня. Тези срещи ще трябва 2 години и всяка година са по 2 срещи. Разбира се, човек, ако ще отиде на такава една среща и ще си каже, ще се върна и ми е ясно, не. Това е може би като първата крачка. Първата крачка, къде искаме да помогне на тези млади хора, които взимат на сериозно своето призвание. Например, че много важно е да имаш някой, който те духовно придружава, с който можеш да говориш за своето призвание. И той те придружава и помага да откриваш своето призвание. Начало тези срещи не е нещо, което е някакъв курс и вече знам какво Бог иска от мене. И разбира се, колко повече човек е поблизо до Бог, е по-чувствителен също към това, което Бог очаква от него. И тези срещи от една страна ще бъдат срещи, тези млади хора да се срещат помежду си. Ще има моменти човек да размишлява за своето призвание. Има и моменти, когато да се забавляваме, да сме заедно и да се молим. Например, тези срещи, които аз участвам за момчета, всяка събота ще има обожаване през нощта индивидуално, когато човек може с Бог да застава сам, да си говори, да мисли какво иска да му каже. И първата среща, която организираме, която ще бъде за момчета, е следващия уикенд, от петък до неделя, тук в Казанлък. Значи ако момчета, някой от момчета, от 17 нагоре, взима на сериозно своя живот, заповядайте. И от 16 до 18 февруари има същата среща за девойките в град Раковски.